Започвам като избирам къде ще бъде моя първи гайдлайн и там откъде ще почне фейда. И с тример изчиствам всичко. В страничния контур ще направя тази форма, която показах с гребена. И отново с помощта на тример изчиствам и очертавам това, което желая да направя, като форма на тази брада. Също нещо повтарям и с горния контур на брадата. И изчиствам и съответно долния контур трябва да бъде равен на горния, за да има симетрия и баланс. След това слагам 0,5 на машинката и с сектор от широчина 1 пръст правя втория гайдлайн. Много ясно и чисто се вижда и след това започвам да чиста тази черта, която се е образувала. Като махам 0,5, отварям ножа на половина и започвам да чиста и да работя там, където има нужда. Старая се да го прелея максимално плавно с кожата. След това използвам шейвър и слагам номер 1 на машинката и отново очертавам сектор с ширина сантиметър и малко. Връщам се на 0,5, отварям на половина и започвам да чиста горната черта, тази, която показах с гребена. Предимно работя с ъгъла на машинката, защото повърхността е много малка и искам да бъда доста по-концентриран и контролиран. Това е номер 3. Обирам излишната дължина и изтачащите косми, като карам отгоре надолу по растежа на косъм. След това 2 отворено и просто преливам тази тежка и груба черта, която се образува от номер 1. Затварям и продължавам да работя в същия стил. Номер 1 е половина напълно отворено. Опитвам се да прелея максимално добре и максимално плавно. Виждате, тук са се образували тъмни петънца, които е по-лесно да ги махна с филашката и след това ще взема и правата ножица. С тази техника директно влизам в мястото, където искам да работя. Това съм го казал вече няколко пъти, който следи клиповете знае. Много често използвам тази техника и е доста надежна. Връщам се отново на долния контур. Махам ненужната дължина, тази, която не ми харесва. И оформям брадата по начина, по който аз искам да изглежда. За врата използвам шейвър, а за контурите работя с бръснач, като слагам гел за бръснене за по-лесно парзаляне на ножа по кожата.
След завършването на брадата използвам American Crew 2 в 1. Това помага за освежаване на кожата, която е под брадата, и за подхранване на самия косъм. Много добър продукт, един от бестселърите на марката. И това е крайният резултат. Добре оформена брада, чиста, хубави контури, много структурирана.